Какви са вашите очаквания от представянето, което можете да постигнете? Ами да влеза в начало, за начало да влеза в осмицата. И вече оттам ще решаваме какво ще се случи. Като бронзова медалистка от Европейското първенство, имате ли едно самочувствие, че можете да достигнете и до медал на първенството? Ами, да, всеки, предполагам, че всеки има самочувствие, когато вземе медал на голямо състезание. Ами, ще се опитам, ако успея да взема медал. Как се чувствате като единствената българска щангистка на световното първенство? Как да се чувствам? Треньора каза, че целта е да съберете максимално много точки, евентуално за Олимпиадата. Вярваш ли, че можеш да го направиш от сега? Ами да, мога.